Кой стри? Кой? Документите после ги дадете на съдията. Да направи ремонт, като повдигне един и петче. Но на практика и резултатът е съвсем различен. Той е повдигнал. Той е построил къща на 2 и тази втория етаж с 1,50 напред. Значи сме нагоре и надолу. Всичко това е балкона, който е над моя въздух. Пак на балкона ли спира въздух? Първият етаж и над моя въздух. Вие сте отдолу, а аз съм какво означава да ви спира въздуха? Не е по стандарти на България да ви спира въздуха. Какво искате да кажете? Аз искам светлина и искам простор. Той няма никакво доказателство или документ, с който да доказва, че аз съм му разрешила да строи над моя въздух. Адвокат Бабучев, има ли такъв документ? Аз не искам над моя въздух. Би трябвало да се разстроителен Има ли право на въздух, човек? Ето, тук са Чаре, ти дълги панталони с вечери. Не. Добре. Имате ли И ти ки. сигнал към Денис? това не го стигна. А? Туалетната заграбена по всички положения.